Dizinho no momento. Botão, prende-me. Здравейте! Аз съм Иглена Хаджи Пенчева и ви приветствам от студиото на Еврофолк ТВ Велико Търново, България. Това е нашата онлайн среща между участници, ръководители, журиращата комисия и организаторите на първият международен вокален конкурс «Златен глас». Благодарим на всички, които успяхте да се включите. Благодарим също така и на нашите сътрудници днес в превода. Петя Стоянова, която чувате в английският канал, и Люба Диманова, която превежда на руски език. Предвид сложната обстановка в целия свят, Международният вокален конкурс «Златен глас» се проведе онлайн с една основна идея – да разкрие, подкрепи и развие художественият потенциал на певците, опазването на духовното, национално и световно богатство. Благодарим за участието на всички хорове, вокални групи, индивидуални изпълнители от България, от Русия, от Литва, Латвия, Румъния, Беларус, Украина, Съединени американски щати, Армения, Израел, Република Корея, Тайван, провинция на Китай. Първият международен вокален конкурс «Златен глас» се организира и провежда от Еврофолк Академия със съдействието на Световната асоциация на фолклорните фестивали LAF и Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. Европейската асоциация на фолклорните фестивали е акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. Поздрав към вас ще отправи Калуян Николов, президент на Световната и Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Здравейте, скъпи участници! Искам да ви поздравя с наближаването, нали, на приключването на този фестивал. Щастлив съм, че мога да се видим, въпреки условията, които ни предлага днешното време, да се видим на екран. Фестивалът стана много интересен, разбира се. Имаше повече от над 23-4 хиляди гласувания на страницата на EAF, като се има предвид, че IP адресите се записват до 4 броя, така се броят гласовете. Това означава, че фестивала е... Хората всички са били видяни между 5 и 6 хиляди гледания, имат само на страницата на Европейската асоциация. Това за един фолклорен фестивал е доста добра и голяма публика.
Също мога да отбележа, че възможността да се гледат тези изпълнения и в бъдеще също е отворена. Така че еднократното виждане и поставяне на изпълненията в интернет само по себе си означава, че може да бъде, нали, гледане и в повече. Искам да пожелая на всички участници здраве и да продължат да се занимават с своето изкуство, с изкуството, което ни сближава и с предците, и с бъдещите поколения. Това е начинът, в който да запомним нашите предци и нашите бъдещи поколения да помнят и нас. Това е непреходното изкуство, чрез което може да бъдем, да изразим и себе си, да изразим и старите виждания, чувства и мисли на нашите предци. Ами мога да пожелая само успех на всички. Много благодаря на журиращата комисия. Мисля, че сте изправила прекрасно, въпреки че на фестивала имаше изключително много добри изпълнители, добра конкуренция. Това, което мога да кажа от мен, благодаря на всички от сърце. И Миглена. Да, благодаря ви, господин Никол. Сега, уважаеми участници, е време да ви представя и съставът на журиращата комисия. Вашите изпълнения бяха оценявани от професор Дмитрий Ритов, Русия, Санкт-Петербургски държавен институт за култура, музиколог, доцент доктор Наталия Рашкова, България, институт за етнология и фолклористика с етнографски музей към Българска академия на науките, музиколог, госпожа Тацралба Атар, Монголия, Арт Ларс Хаус, директор на азиатски фолклорен шампионат Азия Фолк, госпожа Мариана Нуцова, България, етнолог и програмен директор на Eurofolk TV, господин Мирослав Андреев, България, солист на Софийска опера и балет. Работата на журиращата комисия на първия международен вокален конкурс «Златен глас» се базира на правилата за оценяване на световната ранглиста по фолклор. Колективните и индивидуалните изпълнители бяха оценявани по три критерия – ниво на сложност и техника на изпълнението, представяне, костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар, сценично поведение, поведение, излъчване, артистичност. А сега част от членовете на журито ще споделят и мнението си за участниците, от техните изпълнения, и започваме с професор Дмитрий Ритов, Русия. Чуваме ли се? Добър ден, казваме на професор Ритов. Чуваме ли се? Добрый день. Хотел поблагодарить всех участников оргкомитет конкурса, лично господина Калаяна Николова, с прекрасно проведенным мероприятием, событием в жизни и мировой музыкальной культуры. Со своей стороны хотел бы отметить, что вокальное искусство является одним из древнейших видов музыкального искусства. В нем проявляется умение мастерски владеть певческим голосом, передавать средствами голоса идейное, образное содержание музыкальных произведений. И вокальное искусство в высшем понимании – это также искусство актерского перевоплощения. Поэтому одним из критериев конкурса было и артистизм, артистическое мастерство. На конкурсе мы все услышали в характере музыкальных произведений, как вы – участники конкурса показали интонационные, ладовые, ритмические особенности музыки различных жанров. И через свое искусство вы продемонстрировали музыкальность, артистизм,
исполнительскую одаренность, свободное владение голосом. Ваши голоса порадовали членов жюри красивым тембром, исполнительским диапазоном, чистотой интонации, а вы своими вокальными качествами. Но конкурс есть конкурс. Есть те участники, которые были лучше в певческом искусстве. Я всем желаю продолжать радовать окружающих своим искусством, и пусть музыка звучит в ваших сердцах. Я вам желаю удачи и всего самого хорошего. Спасибо за внимание. Благодарим на професор Рито. А сега своите впечатления ще представи пред нас и доцент доктор Наталия Рашкова, България. Чуваме ли се с вас? Да, благодаря за дадената дума. Уважаеми участници, преподаватели, организатори, колеги, аз много се радвам и съм благодарна за възможността да изслушам изпълненията на толкова талантливи певци, на толкова златни гласове от цял свят. Всички знаем колко труден е пътят в изкуството, колко дълъг е той и как е съпроводен с много трудности, но също и с радост от постигнатото. Пожелавам ви да продължавате да вървите по него, по този път, с обич и отдаденост. Благодаря ви и желая успех за напред на всички. Много хубави думи чухме от професор Ритов и от доцент доктор Наталия Рашкова. А сега давам думата и на госпожа Цацрал Баатар от Монголия, която също сега ще отправи своите впечатления до участниците и до техните ръководители. Hello to all. And first of all, I would like to express my thanks to all participants of this wonderful festival. Participation is already great contribution for the festival, because without participants, any festival is nothing. So we had participants in big range, from small kids to opera singers. So it's very nice and great to see all of them on the stage of this festival, to hear, to listen to the wonderful golden voices. So thank you again to participants and wish you all the best. Благодаря ви. А сега предоставям ефира и на Мирослав Андреев. Чуваме ли се с господин Андреев? Здравейте. Чуваме се, надявам се. Да, да, чувам ви. За мен беше изключително преживяване да се срещна с толкова музикални дарования в прочутия, надявам се, с годините златен глас конкурс. На страхотно ниво бяха певците, със страхотни артистични умения, много силно вдъхновяващи. Всеки участник, от най-малкия до най-големия, блясна със своята артистичност, с вокалната си техника, с уменията си. Всеки защитаваше своята родина и националност достойно. Сигурен съм, че стъпка по стъпка конкурса ще придобие славата да привлече повече истински музикални таланти, които да са все повече и да прославят цял свят. Горд и щастлив съм, че можах да се докосна до вашите гласове, мили участници, защото вие в годините малкото за някои сте придобили страхотни умения и мога да ви пожелая успех. Пожелавам ви да имате силна воля и смелост на всеки, който е приел предизвикателството, да изпълнява и съхранява в сърцето си истинската стойност на музика. Благодарим ви, господин Андреев. Благодарим на журито. Скъпи участници, във всяка категория и възрастова група, според нивото на представяне и общият сбор от оценките на журито, бяха отсъдени званията: лауреат първа степен, златна диплома,
получават я 19 групи индивидуални изпълнители. Лауреат втора степен, сребърна диплома, 27 от участниците. С лауреатско звание трета степен и бронзова диплома са удостоени двама от участниците в конкурса. А сега преминаваме към обявяването на специалните награди. Първата е диплом за най-малък участник в първият онлайн международен вокален конкурс «Златен глас». Това е 7-годишната Сияна Стоянова от Зли дол, България. Нека да видим част от нейното изпълнение. Сияна, дали е на линия в момента? Чуваме ли се с госпожица Сияна? Или може би някой представител? Сияна, имаме ли вече връзка с теб? И така, Сияна явно не е на онлиния в момента, така че продължаваме с останалите специални награди. Следва, дами и господа, видеоанонс с отличените състави и индивидуални изпълнители. Нека да видим и да чуем. Диплом открития на първия международен вокален конкурс «Златен глас» 2021 получават Аделина Георгиева от град Шумен, България. Славея Младенова на 12 години, солов изпълнител, отново от град Шумен, България. Ирен Куюмчан от Армения и Минхюк Ким от Република Корея. Следват три специални награди, отсъдени по трите критерия от оценителната система. Победител по критерии ниво на сложност и техника на изпълнението е Ло Хсин Жу от Тайван, провинция на Китай. Победител по втория критерий от оценителната система – представяне, костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар – е Трамин Гуейн от Съединени американски щати. И с най-много точки по критерии сценично поведение, поведение, излъчване, артистичност е Силвио Александро Михайла от Румъния. Препоръки за Европейски шампионат по фолклор Еврофолк получават Андрея Букур Блидарио от музикален театър Амбасадори, Букурещ, Румъния. Фолклорно трио Авлига към Народно читалище Пейо Крачалов Яворов, 1978, Дупница, България. Славея Младенова към Средно училище Сава Доброплодни, Шумен, България. Атанаска Славова към Народно читалище Христо Ботев, 1931, село Челъкови, България. Фолклорно трио Феникс към Народно читалище Никола Йонкова Царов, 1908, град Червен бряг, България. Солисти от музикалното училище на град Неменчине, Литва. Малка група към вокално студио Момо, Латвия. Николета Жулиянова към Народно читалище Свети Климент Охридски, 1969, Хасково, България. И Мария Недялкова към Средно училище Любен Каравелов, град Пловдив, България. Жозеф Козловски от Украина и Аманда Андриекос от Латвия. Препоръки за световен шампионат по фолклор World Folk получават представителен хор Журавачка, Беларус. Голяма група към вокално студио Момо, Латвия. Аделина Георгиева към начално училище Илия Блъсков, Шумен, България.
Рамин Уейн от Съединени американски щати, Камелия Козуб и Силвио Александро Михайла, солисти към музикален театър Амбасадори, Букурещ, Румъния, Брейлиано, Сорин Юнел, Борещи, Румъния. А сега следват наградите на организаторите. Специалната награда на Еврофолк Академия получават вокално студио МОМО, малка и голяма група, с художествен ръководител Дагния Кравале, Латвия. Със специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ е удостоено фолклорно трио в лига от Дупница, България, с ръководител Райна Христова. Иван Цветков. Нека сега да видим части от изпълненията, с които триото спечели най-голям брой зрителски гласове. Това беше фолклорно трио Феникс от Червен бряг. Има ли представител на линия? Да, добър ден, здравейте. Здравейте, как сте? Как приемате отличието? Ами, с изключителна изненада и радост, разбира се. Просто сме много доволни, много сме очаровани. Да, все пак спечелихте симпатиите на зрителите. Това е една значима награда за всеки един изпълнител. Нали така? Точно така, най-хубаво, когато зрителите гласуват и взимат участие в цялото нещо. Аз ви пожелавам още много успехи от тук насетне през новата 2021 година. Бъдете се така чаровни, артистични и покорявайте зрители и публика. Вече не онлайн, разбира се, така че до нови срещи ви казвам. Сега, дами и господа, уважаеми приятели, трябва да ви съобщя една много хубава, приятна новина. Двама от ръководителите на съставите, отличени с специални награди, получават званието маестро. Това са Дагния Кравале, ръководител на вокално студио МОМО, Латвия, и Олга Белко, диригент на представителен хор Журавачка, Беларус. А сега преминаваме към обявяването на първите места от класирането на участниците в първият международен вокален конкурс «Златен глас 2021». Журиращата комисия определи носителите на две награди Гран-при, съответно в жанровете фолклор и класика. Гран-при сред участниците, които се представиха с фолклорни песни, печели представителен хор Журавачка, Беларус, с ръководител Олга Белко. Съставът е удостоен с диплом, гран-при и приз купа. Нека сега да видим част от изпълнението на този състав. Oh!
сега, ако имаме връзка с представителите на журавачка, нека да ги чуем и тях. Имаме ли връзка с представител? Носителите на първо място сред фолклорните изпълнители стават журавачка, представителен хор от Беларус. Представител техен има ли в момента на линия? Сега е време да съобщат и гран-при сред участниците с класически изпълнители. Класически изпълнения, категория класически изпълнения. Гран-при получава Минкюнг Ким от Република Корея. Певицата получава диплом и купа гран-при. Нека да видим сега част и от нейното изпълнение. Прекрасно изпълнение на Минкюн Ким, заслужена награда. В момента имаме ли връзка с тази прекрасна дама? Имаме ли възможност да разберем как се чувства тя? За съжаление, не чувам нищо, което да ми подсказва, че тя е в момента на линия, но нека да е честита нейната награда, напълно заслужена, пак казвам. Честито на всички победители в този първи международен вокален конкурс Златен глас. А сега ще отделим време за тези от вас, участници и ръководители, които бихте искали да споделите впечатленията си от участието в този онлайн конкурс, след което първият международен вокален конкурс «Златен глас» ще закрие господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И така, давам ви думата, приятели. И така за мен ще бъде приятно да проведем един кратък диалог, като изразите впечатленията си, мненията си от проведения конкурс съвсем свободно, най-приятелски. Нека ви чуя тук на линия. Аз искам да поздравя всички наградени, да им пожелая много здраве и творческо дълголетие, да ги поздравя за постигнатите резултати в условията най-вече на дистанционно обучение, на трудно обучение, може да се каже. И въпреки това са постигнали тези огромни резултати. Да благодаря на организаторите. Организацията беше чудесна. За нас беше чест да участваме в този конкурс. Честито на всички наградени. И всичко хубаво на всички колеги. Надявам се следващия път да можем да се видим на живо. Благодаря ви.
нека още някой да се включи, за да изрази позицията си относно онлайн конкурса. Ако не успяхме да се чуем с някой от участниците, то сега може да се включите отново. Не се притеснявайте, имате ефирно време. Аз искам да изкажа благодарност, може би, най-вече на господин Николов, че така се умява да разпростира своите кръговрати, което е полезна изява най-вече за изпълнителите и за хората на изкуството, което много се радвам. Благодаря на целия екип. И се радвам, че умеете да направите съвремието ползотворно за всички. Благодарим ви за милите думи, на вас успех през новата 2021. Надявам се наистина. И аз да взема отношение. Разбира се. Здравейте на всички. Искам да благодаря от името на шуменските деца, ученици от училище Сава Доброплодни и от начално училище Илия Блъсков, на журито, на организаторите за прекрасната екипна работа, за това, че давате поле за изява на талантливите деца от цял свят. И това за нас, ръководителите, е абсолютно удоволствие, независимо от времената, които са трудни и необичайни, ние да успеем да покажем нашите талантливи деца, разбира се, в тяхното развитие до този момент. Искам да кажа, че опитът ни показва, че конкурси има много и подобни форуми в онлайн пространството, на които сме участвали. И това все пак ни държи здрави, будни, действащи. И това е начин, по който Твореца върви напред. Благодаря ви, бъдете здрави, желая на всички колеги и организатори творческо вдъхновение и много успехи. Благодаря ви и аз, че се включихте. Успехи на вашите деца, които обучавате. Благодаря ви. Много трудна педагогическата работа, така точно по този начин онлайн. Въпреки това всички показаха завидните си успехи. Знам, че българчетата наистина са талантливи, така че показвайте нашето изкуство навсякъде по света. Има ли още, които желаят да се включат? Ще чуем всеки един от вас. Не се притеснявайте. I would like to say a few words on behalf of the Ambassadori Musical Theater. First of all, we would like to thank you for your kind invitation to be part of this event, for creating us the opportunity to participate within a competition with so many wonderful artists around the world. We were absolutely astonished by their performances, by their talent, and also by their preparation. Through their artistic moments, they are bringing life to their cultural national values. Considering all this, we feel truly honored to receive these prizes, and we will add them to our most precious collection of memories. We are sending you our best wishes and the kindest regards from Romania, and we hope to see you soon. И аз ви благодаря. Поздрави към целият ваш състав и към Румъния, разбира се. Специални поздрави и още успехи ви пожелавам. А ако няма участници, които искат да изкажат своите впечатления относно онлайн конкурса, въпроси към журито, ако имате, може също така свободно да зададете. Сега е момента. Mrs. Smaranda Tsangbuna, the artistic director of our theater, would like to also say a few words. Окей. И така отново казвам за всички вас, Международният вокален конкурс
първи при това онлайн конкурс, сега ще бъде закрит от господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Благодаря ви за вниманието, приятели. Първо искам да дам думата на Смаранда, доколкото разбрах, искаше да каже нещо. Нека тя да сподели с нас. Здравей, Смаранда. Да. Поза вървеш? Да. Поза вървеш? Да. Ей, спих? Да, се пада. Калоян? How are you? I think we are in January. Yes, I know. But I want to tell you Happy New Year and for your team, your family, jury, and so on and so on. Last week I have seen a movie, a very old movie, of course, Oscar movie, about an officer and a gentleman. And in the role was Richard Gere, younger. So I don't know why, but I was thinking at you because you are an officer, a top officer with your team. You have done miracle here, not in very turnover, but all over the world. Officer, why? Because you discover talent. You give them chance, virtual stage, to become famous. This is something absolutely incredible. I think you and your team built a mountain. When you are in top, it's very interesting. And in top, like a gentleman, you offer all the beauties, all the music, all these nice voices to spectators, not just in Bulgaria, not just in Romania, in Europe and all over the world. I told you, it's a miracle. Kaloyan, thanks for this extraordinary experience with this competition. Congratulations. And don't forget, we are your friends. Спасибо, Смаранда. Thank you very much, Смаранда. Thank you. Thank you. And now we must make a finish of the festival. Трябва да приключим вече фестивала. Дойде времето. Искам да се обърна към всички участници. Разбира се, на първо място искам да им пожелая здраве. В днешно време здравето е важно за оцеляването и на културата, и лично за всеки един от нас. Да, имаме много приятели по света и се стараем да развиваме нашите умения, и дигитални умения, не само уменията в културата, не само да предаваме нашите знания на следващите поколения, за да имат и те възможността да ги предадат по-нататък. Трудно е в днешните условия, но надявам се да бъдете и да останете силно мотивирани да продължите и да излезем от тази обстановка с запазено, с запазен, запазени сили и запазена любов, за да можем пак отново да се виждаме наживо. Разбира се, новите дигитални технологии ни предлагат и тази възможност да се виждаме по тези малки екранчета, но все пак да имаме някаква комуникация, което, разбира се, е един огромен плюс не само за изкуствата, но и за нашите социални връзки. Един с друг. Трябва да помним нашите приятели, да се свързваме с тях.
След като видяхме кой е получил най-много точки в определените категории, който взе гран-при, аз мисля, че всъщност победителите в този конкурс са абсолютно всички участващи. И не само участващите, ами и тези, които ги гледаха. Мисля, че трябва да имаме силата да продължим нататък и разбира се да бъдем мотивирани с това да можем да продължим в бъдещето нашите умения и всичко, което сме възприели от нашите предци. Ами време официално да закрия първия международен конкурс Златен глас, в което давам началото на следващия конкурс, който се надявам да можем да го направим и на живо и да ползваме и технологиите, модерните технологии, които да дадат възможност на хората, които не могат да дойдат на определената локация, да участват също между нас. Да сте живи и здрави и до нови срещи. Господин Николов, до нови срещи от целият екип. Бъдете здрави! До нови срещи! До нови срещи на всички!